Наредих бутчетата в голямата ваза печене. Покрих с стръкчета розмарин, листа от мащерка и кора от лимон. След това добавих 20 скилитки чесън. Най-много усилия се полагат при беленето им. Моят съвет е да ги сложите в хавана, да ги счукате с пестика и беленето става лесно. Следва щедро вкусяване с сол и пипер. Втривам подправките в месото. Покривам с фолио и го оставям в хладилника за една нощ. Това ви гарантира хрупкава коричка. Това е бейби прас, който ще нарежа на третинки. Аз много харесвам комбинацията от съставки, които се пекат до пилето. Ще добавя и лук-шалот, който ще се карамелизира сред пилешките бутчета. Ще нарежа лука на половинки, без да махам основата, за да не се разпаднат. И го разпределям между бутчетата. И сега искам да ми се доверите. Това е зехтин и, както виждате, в обилни количества. Ще покрием пилешките бутчета с мазнина, буквално докато започнат да плуват в качествен зехтин. Слагаме пилето във фурната на 150 градуса за около 2-2,5 часа, докато месото започне само да се отделя от коста. Сложете картофа в дървена лъжица и го нарежете на максимално тънко, като внимавате да не режете до дъно. След като ги покриете напълно, не пестете от овкусяването. Поръсете обилно със сол, която ще извлече влагата от картофите. Ето така се прави. Взимате и масажирате всеки картоф по-отделно. Последно посоляване. И щедра щипка черен пипер. Слагам ги във фурната на много висока температура, за да станат хрупкави, златни и идеално запечени. Внимателно премествам бутчетата в нова тава, като изцеждам колкото може повече от излишната мазнина. Пилешката кожа ще се запече и ще придобие прекрасен златен оттенък. Само погледнете, тази прекрасна тава е готова за фурната. Последен штрих с малко черен пипер. Слагам я в горещата фурна при картофите, за да се запече кожата. През това време ще направя салатата. Тук имам ендивия и прекрасно фризе. Започвам с подготовката на дресинга. В голяма купа слагам чайна лъжица дижонска горчица за пиперлив акцент. Щедро количество сол и пипер. Като контрапункт на богатото ястие добавям оцет от бяло вино, за да придам по-остър и осезаем вкус. Слагам една супена лъжица от пилешката комфи мазнина и накрая разбърквам. При всеки салатен дресинг е важно да се пробва на вкус. Следва ендивията. Отделям външните листа. Ще ги покрия с прекрасния остър дресинг. Когато стигнете до сърцевината, разрежете я на четвъртинки и ги добавете в купата. Накрая листа фризе. Разбъркайте ги хубаво. Целта е всяко листо да бъде покрито с острия дресинг. Подреждам ги в чиниите за сервиране. Започвам от индивията, малка щипка черен пипер и дойде време за пилето и картофите. Внимателно вадим пилешките бутчета. Можете да видите великолепния златист оттенък по кожата и парченцата. Погледнете това нещо. Това са най-добрите пилешки бутчета, супер хрупкави картофки и разкошна, богата салата.